Сашчен, извиняй се. Сърди ли се, Саша? Сърди ли се, Калян? Защо се сърди? Калче! Ела, Сашко иска да ти каже нещо. Ела, иска да те погали. Защо? Иска да си играете. А ти защо се сърдиш? Айде, ставай, иска да си играете. Защо се сърдиш? Айде, ама трябва да го погалиш, ако иска да сте приятели. Айде, де, той иска да сте приятели. Той иска да сте приятели, айде. Дай, стиснете си ръцете. Айде, стиснете си ръцете и ще играете заедно. Ставай! Ставай, Калче, ставай! Те хората се чудат за коли става въпрос. Ставай, Каляне! Ставай, не се сърди! Ставай! Ставай, моля ти се! Ставай!